За трудностите и вярата, за проблемите, които ни обединяват, за приятелствата, родени и укрепнали през годините съвместна работа, за живота такъв, какъвто го живеем. Госпожо, няма място. Да, знам, само за минутка, майка ми е възрастна. Защо? Няма ли да я купиш, ако я намалят? Баща ми, майка ми, сестра ми и зет ми. Гледайте Сабрина Ферили, Нанси Брили, Вероника Пивети, Анна Вале в италианският сериен филм Продавачки по военния телевизионен канал. Господи,